Пролет на 1277. Татарските нашествия и слабостта на Константин Тих разпалват бунт. Ивайло оглавява въстанието и отблъсква първи татарски набези. Късна 1277. Войската на Константин Тих е разгромена, а самият цар е посечен от Ивайло. Все повече области признават властта му. Пролет на 1278 в Търново, царица Мария Палеологина предлага брак и престола на Ивайло. Той става законен цар, за да противостои на византийската намеса. Началото на 1279 Михаил VIII Палеолог ръкополага Иван Асен III и изпраща 10 000 ромеи към Търново. Междувременно Ивайло брани Дръстър 3 месеца срещу татарите и плъзва слух, че е мъртъв. 17 юли 1279 край Девина, Ивайло изненадва и разгронява ромейския стан. Скоро след това унищожава още 5000 в проходите, Иван Асен III бяга. 1280 до 1281 Ивайло търси подкрепа при хан Ногай в Облучица. Под византийско подтикване Ногай заповядва убийството му. Името на Ивайло остава знаме, засвидетелствано в Свърлишкото Евангелие и у Георги Пахимер.